И здравейте хора, аз съм Проблек 098, тук с мен е Криско БГ и Сноушок. Добре. Да. Аз съм още спе. Гледай към мене. Защо? И ти гледа. Чакай да спърта така да правя, че направо не И да ми знаете, според мен гледа моите клипове да баня Криско Беге, ще тя хак. И защото той е моя ник. Аз скачам. Кой друг ще скача? Има дума сето доле. Бой. Нажули му каскета, нажули му каскета. Аз заглушам да слушам песни. Както виждате, Криско БГ ми бега. Въпреки, че не мога да го оцела. Да. Не мога да го ударя. Какво? Аз рекох, че дума се е скочил по той. Крис няма ент. Крис не е заглушил, той ще си слуша песента де. Няма ент. Айцо. Чак да е заглушил ми. Ако ви... Крис, спри песента. Заглуши поне. Заглуши, бе! Така. Какво? Заглуши, ако ще слуша тази песен. Окей. Защото не искам да се чува тази песен в клипа. Криско БГ. Аре, не мога да удара, защо? Парти сме забравили. Криси, яма гони, бе. Сега. Гони ма. Ако искате текчер пака, пишете ми в коментарите. Абонирайте се за мен, естествено. Не за Кристиан. Добре, абонирайте за мен и за него. Аре, де. Нали ти да ма гониш, бе? Келеш. Къде Ай, си дено? Криско БГ, гони ма поне ти. Чао. Що? Ти? Ще затваряш ли? Да. Айде. Сега ще пъкна в гръб на другия Кристиан, който ще добре да отглуши и да спре. Ама човек, ти е моя ник, бе, човек. Криско БГ ли, бе? Да, бе, ти е мой ник, бе. Аз съм му Добре. дал класа. А защо просто не отглушиш и не престанеш да слушаш тази песен, защото той, нали, затвори поне с някой да го приказвам да... Защо е яка песен? Стой Аре, там. чакай за клипа да я пусна. Не, бе, човек. Яка. Ако снимай клип, ама тогава си направи в рапса да не ти се чува гласа. В смисъл, не сега, да не ми засипеш моя с тази песен. Чуй, застани с шифтнал на това. На ръба? Марио 1, 2, 3. Така. Мале, какво направих? Къде се начинах аз вътре в тази слава, бе? Както виждате, изядох Golden Apple. Некой си помисля, че е лек. Защото ти са двете. Почти си приличат. Аре, бе, пипо. 4, 3, 2. Кой е това? Кой е това? Я виж. Виж, бе. Кое бе? Който с дума Ти е сета. килим. Не, бе, който с дума сета, бе. Коут му. Охо, седи там горе. Ока. Аз ще падна в дупката, кажи ми като скочи. Аз ще падна в дупката, ама не казвам точно къде в дупката. В смисъл на едно тайно место. Ще дойдеш ли да ме намериш в дупката? Не. Аз знам ти място, за което ми говориш. Ого, тук направо никой няма мама бие, бе, вау. Това е доста фъкнато така. Какво ти? Ендър чест, вау. Както виждате, имам 16 лега вътре, не знам откъде са появили там. Дай ми аз да вляза. И ти го знаеш това. Влизи. Знам го. Така, аз един път, знаеш как ювах? Виж, гледаш ли този трик, така бих. То нормално човек, като си тук, че не мога да прибиеш някой. Мамо. Както виждате, ние сме в едно и също парти. Защо мога да те ударам? Не мога, това, че лавата такова. И ти е свалила половинка сърце или там колко ти е свалила, че не знам. Тук знаеш ли как мога да се измъкнеш? Да? Как? Така идваш. Виж, че отиде там и отиде па. Да, ама знаеш ли, че ако някой е застанал тук, как мога да се измъкнеш?
Ако някой е застанал е тук. Виждаш ли тук, където съм аз? О, сега снег. Нема ходиш там. Нема ходиш там. Арби за клипове, знаеш кой е яко? Оф, Warp Event. Така ли? Не, аз не мъркам. Снейк, много го мразя Снейк. Аз никога не печеля, така че не искам. Но аз един по час печеля. Виж, в 9 часа и 3 минути, така че... Има си. Май го тук. И так му ще аз качам снег. Както виждате, искам този да го прибия направо. Изкушавам се. Мине ли? Не тебе. Нека в колт му. Искам да го прибия, брат. Искам да го напиша на музика. Мото е хак. Ей, колкото. Той е гладиатор, не искам с него. И е хак. Знаеш какво му пише? После да не вземе да пукне. Честно, нали съм му написала. Крис, ако искаш, ела на Warpaint, ама пази мене и този колт му. Warpaint. Това Warp Event. Тъф Warp. Искам чата да й пуснат. Майко, фърлях един лек. Аз човек сериозно фърлях един лек. Окей. Ама го взех, ти беше много хубаво. Чакай само да си смена текстчар пак на някой хубав. Дино пак ще бъде с Дино пак. Дино, ПВП пак. ПВП пак. Какво? Не, един ми пише на мъса. Знаеш ли как може да пише също на МСГ? М. В. W-то. В, наистина е. С В. То с лев, нали бе, колт му? Много як евент. Това на Warp Event. Ама ти снимаш ли сериозно? Да бе, не те бавам. Аз сега снимам. И сега? Сега снимам точно. Айде, аз съм на спална и с този самаджен. Идваш ли на спална? Да. Ама ти ще ни пазиш. Кой? Пускат снег. Няма да ни пазиш. Но обичам снег. Те ми е най-любимото. Аз бях на първо място. Един път, знаеш, ми се спаси живота. Заради супермайнер. Как? Защо пък от него? Защото тук бях на ПВП и бях на едно сърце. И заради него... Тос ми натроши каскета, брат! Леле.
килналита. Да. Охо! Изложи за май. Не, то се хак. Аз какво ти казвам. Аз лъжа ли та? Мале, толкова много хора. Знаеш защо мразя Снейк малко? А защото като има много хора и нищо не се вижда. Спарк беге, айре. Ато ла-ла-ла. Заглушава малко. Охо, виждате хората, ще остане без права. Поради хака. Гледайте, гледайте, такъв хакер виждали ли сте? Аз съм виждал. Ето го пред мен. Ето виждате какъв хакер. Кажи... Ще скочим ли? Кажи си чао на правата. Махай... В чата не знаеш, че не може да се пише. Махай хака. Ели без права. Имам клип. То сме уби. Както виждате, хора, колкото му по-добре да не се биете, аз ще го накарам да ми сподели сега и ще снимам клип на това, да видим дали има хузуни или няма. Защото аз ми се струва, че има хузуни, защото толкова бързо да ми строши каската и да ми сваля толкова сърца, не вервам. И както виждахте в пажината, аз едва го ударам, защото той има кил аура. Без антикнал баг беше. И да. Ами... Верно, може и да снимам, може и да не снимам на споделянето му шибания гей Колтмо. Може и да остане и без права. Да, най-много. Да. Педераса Колтмо ще остане без права и без интернет. И да, това беше от мен. Аз съм Проблек 098. Тук с мен беше Snow Shock 35. Да. И чао!